Целта на конференцията е да изградим една нова визия на офталмологията, на колаборация между колегите, отвореност, споделяне на опит, изграждане на стандарти, които да ни доближат до европейските такива. Сигурно, че офталмологията в България е на едно много добро ниво. Нашите специалисти непрекъснато се усъвършенстват и в Европа, и навсякъде по света. Modern cataract surgery is not just the removal of the opaque crystalline lens and improve the quality of vision, but also reduce spectacle dependence and improve the quality of life.